като се роди до днес. Няма нито един ден, който да не мисля за теб и да не се моля да бъдеш здрав, щастлив и успешен. Още от малък всички в малко наре те познаваха, където и да се появеше. Хората казваха: ето го Янко, тариката на малко наре. Беше усмихнато, Смело и управно момче, винаги намираше начин да се справиш с всяка ситуация. Винаги беше сред приятелите си и носеше радост на хората около те. Помням си как тичаше по улиците, как играеше безгрижно и как мечтаеше за големи неща. Гледахте как растеш пред очите ми, видях първите ти стъпки, първите ти думи, първите ти успехи, първите ти трудности. имаше моменти на радост, Но и моменти на изпитания, но ти винаги намираше сили да продължиш напред. Никога не се отказваше и винаги се бореше за това, което искаш. къща твоя майка съм преживяла всяка твоя радост и всяка твоя болка. Радвала съм се на успехите ти така, Сякаш са мои собствени. тревожила съм се за теб в трудните моменти, съм се молила Бог да те пази и закриля. майчиното сърце никога не спира да обича своето дете. Независимо колко години минават. Днес виждам пред себе си силен, достоен и уважаван мъж. Гордея се с теб, Не само заради това, което си постигнал, а най-вече заради човека, който си станал. гордея се с добротата ти, с честността ти, И със сърцето. което носиш в себе си. Това са качества, които струват повече от всяко богатство. сине мой, пожелавам ти преди всичко здраве. Нека Бог те пази от всяко зло и ти дава сили във всеки ден, Пожелавам ти щастие което да изпълва дома. и сърцето ти. Пожелавам ти любов, която да те прави по-силен, И приятели, които да бъдат до теб и в доброто, и в трудното. Нека късмета винаги бъде на твоя страна. Нека трудът ти бъде възнаграден и всяка твоя мечта да се сбъдва. Когато животът те изправя пред трудности, не забравяй колко силен си, носи в сърцето си смелостта с която израсна, и добротата, която винаги си показвал към хората. за всички може да си Янко, тариката на малко наре. Но за мен ти винаги ще бъдеш, Моето малко момче, ще бъдеш детето, което държах за ръка, което прегръщах и което обичах повече от всичко на света. няма значение на колко години си. И къде те отвежда животът, Ти винаги ще имаш специално място в моето сърце. благодаря ти, че ме направи горда майка. Благодаря ти за уважението, за обичта и за всички хубави моменти, които ми подари през годините. ти си най-ценното нещо в живота ми. И най-голямата ми радост. Обичам те безкрайно много, Янко, обичам те днес, утре и завинаги. нека Господ те закриля, да те води по правилния път и да изпълва живота ти с благословия. Здраве, любов и щастие. Бъди жив и здрав, сине мой, бъди горд, силен и щастлив и никога не забравяй, че твоята майка Мария Винаги ще бъде до теб със своята любов, молитва и подкрепа, с безкрайна обич и майчина гордост.